Здравейте! Това е поредицата Панелиника Success Stories, в която преподаватели разговарят със своите ученици. Аз съм Мария Димитрова, и днес с мен е моят ученик Ради Палазов, с който учим не отскоро, напротив отдавна, повече от година и половина. Ради е минал и в групи, бил е в групи, минал е, през различни етапи на обучението си, но избра индивидуалното обучение и всъщност ние с него учим от самото начало, бих казала, като в момента Ради е вече ниво B1, влизаме в ниво B1 с него и мога да кажа, че съм супер доволна от него, защото той е един пример така за стриктен ученик, но и много добър, и въпреки, че не вярва в себе си, понякога се съмнява в неговите способности, смело мога да твърдя, че наистина говори вече много добре на гръцки, се оправя. Но нека той сам да каже първо: Ради, калиспера, ти канис? Калиспера, кала име си? Ке го е в Харисто. Представи се, моля те, с две думи и кажи защо учиш гръцки. Аз съм Ради Палазов. Ще се представя в личен план и малко в професионален. По принцип занимавам се с IT. Бил съм инженер, в момента съм мениджър в IT сферата. Иначе в личен план съм семеен, нямам деца и с съпругата ми много обичаме да прекарваме време в Гърция. Също така съм доста запален риболовец, морски риболовец. Една страхотна причина да ловуваш в гръцкото море, не в българското. В българското море няма риба почти. В гръцкото море има риба, има много повече различни видове, има риба, да. Супер, поликала. И това е една от причините ти, т.е. за да можеш да комуникираш с хората все пак, нали? Да. Причината да уча гръцки е, че след като открихме Гърция, след като дълго време се и натяхме и идвахме на море в Гърция, открихме Гърция и след това забравихме за нашето море. Така че, откакто сме започнали да идваме тук, в Гърция, да ходим на море, от тогава не сме ходили на българското море. Преди това ходехме много на All Inclusive, много ходехме на дюни, но след като веднъж отидохме хем на едно супер гадно място в нея Връсна, тогава много ни хареса самото преживяване и храната и така нататък, и от тогава почнахме да ходим само в Гърция. Естествено, сменяхме много различни места и се спряхме, по-често започнахме да ходим на едно место, което е точно преди Атон. И започнахме да наемаме и по-дългосрочно един имот там за цяло лято, където в повечето време съпругата ми остава повече, защото на мен ми се налага малко повече да пътувам. И така, и започнахме да комуникираме с гърците. На местата, където ние ходим, комуникацията на английски е почти невъзможна. Естествено, до някаква степен е възможна, но те почти не владеят английски и решихме, че единственият начин да комуникираме и повече така да общуваме с хората е ние да научим гръцки. Те английски няма да научат. Да. Български пък още повече. Български пък още повече. Тук е момента да вметнем, хубаво каза, и за съпругата ти, която също е наша ученичка. Гери, тя пък е любителка на групите. Тя много харесва в това да е с групи, с други хора. Била е индивидуално, ако не се... Да, беше индивидуално малко, но пък тя е от хората, които мина доста групички в нашата школа. Да. И се справя също много добре. Да, ама голямата разлика е, че тя е филолог и вече владее 3 езика и за нея тя е от бързо усвояващите езици, а аз съм в областта на повече математиката и точните науки от бавно усвояващите езици. То затова на мене не ми работят нещата в група, защото в групата винаги има някой, който върви напред, аз не мога да смогна. Да. Това е причината да се прехвърля индивидуално. Супер, затова е хубаво да има за всеки различен подход, което пък, да, мисля, че с теб наистина много добре върват индивидуалните уроци. Как открихте Панелиника всъщност? Как се свързахте с школата и започна вашето начинание? Сега точно на този въпрос би могла Гергана да отговори по-подробно, защото тя я свърши тази работа, пък аз просто се записах на първия курс
Да. А иначе, точно как ги е открила, не мога да ти кажа, обаче нещо е чрез познанства. Чрез Познати. познанства. Да, и освен това тя е пък учител по немски. И познава школите, познава цялата организация, тя по някакъв начин. Да, той се отдава това нещо. Да. Добре, супер. Кое според теб е най-трудното нещо в гръцки език? Ако трябва да оцениш така нещата, кое те затруднява най-много и е най-трудно? Ами най-трудното нещо, според мен е О и То. Тоест... Родовете, определителни члени. Родовете е най-трудното и най-трудното е, защото често пъти се случва така, че някои думи в нашия език да са в един род, а в гръцкия да са в друг род, което внася голямо объркване. И това е нещо, което мене ме затруднява. Пък аз искам да говоря правилно. Имаш ли тогава нещо, което според тебе ти е любимо в гръцкия? Кое е нещото, което така ти харесва? Освен, че можеш да комуникираш, разбира се, на техния език. Като език нещо има ли, което ти харесва? Ами аз бих казал, че това е един от най-близките езици до нашия. Като изключим северно-македонския. Защото някои хора биха казали и сръбския, обаче аз, понеже съм прекарвал доста време в Сърбия, мога да кажа, че това е една огромна заблуда, че нашия език е близко до сръбския. Най-много да се разберете по такъв начин, че да си отнесеш боя. Но гръцкия аз мисля, че е близо до нашия, като конструкция на изреченията и също така има много заимствани думи. В нашия език има много заимствани думи от гръцкия, може би във времето останали. Особено повече в южните региони на България. Там, откъдето сме ние всъщност с теб, нали? Ти в Сандански. Да, ние с теб сме от един район. Точно така. Има много думи, които усещаш, примерно от нашите баби, които дори ако щеш и до ден днешен си ползваме. Освен това, специално като език не бих казал какво ми харесва. Аз го харесвам езика заради това, че харесвам държавата. Гърция ми харесва като място, морето, чистотата и начинът на живот ми харесва, кухнята ми харесва, всичко ми харесва в Гърция, така че езикът. Супер! Браво, това е супер, защото не винаги се получава и държавата и езика да харесват. Но наистина, супер, да, това е много добре, че и двете неща се съчетават. Може ли да дадеш някакъв съвет на някой, който сега започва да учи азбуката, който е... Мога да им дам. Мога да им дам съвет да се въоръжат с търпение. Езика е много труден. Трябва да започнат с правилната нагласа, че езикът е труден и че не е като английския. Английският е значително по-лесен език, много по-просто конструиран, той затова е толкова широко разпространен. Този език е труден, трябва да се въоръжат с търпение, трябва да е много учене и търпение, за да проговориш. Сега ти казваш, че аз говоря, според моите стандарти нищо не мога да кажа, но бих искал да мога да кажа повече, но ние продължаваме. Нали? Да, ние ще продължаваме да си... Най-вероятно станат и 3 години, като си говоря с хора, които са запознати, гърци, които са запознати, те ми казват, поне 2 години ще са ти необходими, за да учиш, за да започнеш да водиш някакъв годен нормален разговор. Значи, щом с те провеждаме целите уроци цяло на гръцки, според мен ние си разказваме такива истории на гръцки, така че какво повече от това, но ти си, да кажем, че ти си от хората, които си наистина идеалист, искаш нещата наистина да се случват много на високо ниво, така че аз те похвалвам, пък ти нека се критикуваш. Нека има тази... Виж сега, права си, така е. Щом се разбираме с бабата, която е там до имота, който наемаме, нали, успявам да проведа с нея някакъв разговор и то понякога си говориме по 1 час. Това означава, че става разговор. Нали? Става. Супер. Значи сме свършили работата и наистина си положил усилия. Много се радвам. Ние с Ради си продължаваме нашето обучение смело напред. Както каза ти, има още много неща да си кажем, въпреки че сме изминали много. Благодаря ти много за това интервю по случай рождения ден на Панелиника и се радвам, че си част от него. Така че до скоро и ще се видим на следващия урок. Евхаристо Пара. Още във вторник. Да. Благодаря и аз за вниманието и за възможността. И хубав ден. Калов Ради. Ясо. Чао.